Здравейте, приятели! Днес ще говоря максимално позитивно за негативни неща. Не знам до каква степен не се отрази вчера. Имаше митинг, шествие или протест ли, не можах да разбера какво беше това нещо, на украинци в отбелязване 2 години от войната в Украйна. Тези хора минаха по жълтите павета, имаше симпатизанти на Възраждане плюс други хора пред Руската църква, спряха и тези хора крещяха фашисти срещу нас. Може ли да си го представите това нещо? Това са едни хора, които българската държава, която е най-бедната в Европа, уважаеми приятели, ние сме най-бедната държава в Европа, ги приюти без много да се обясняваме. Настани ги по хотели. След това тези наглеци едва ги изгониха от хотелите, защото стояха там изцяло на издръжка на държавата, да ядат и да пърдат в тия хотели и да са недоволни. Всеки един от вас е виждал украински джипове и скъпи коли да се разхождат напред-назад. Украйна в момента реве, че няма хора, да им изпращаме и хора. Ами приберете си ги тия. Имаше, може би, около поне 600-700 човека. Не знам, може и 1000 да са били, не мога да ви кажа. Вещи украински знамена в България. До каква степен трябва да си нагъл да го правиш това нещо? На всичкото отгоре да викат фашисти. Нима не знаят, че техният президент отиде в Канада и се здрависва, и се поздравява, и се прегръща с истински фашист. От времето на Хитлер. Истински фашист, който не крие, че е фашист. За Канада няма смисъл да коментирам, че е фашистка държава. Нима тези хора не знаят, че техните милиционери и полиция, които избиваха мирни граждани и страшно много българи, носеха инициалите на СС. Нима това не го... Най-отблъскащото, уважаеми приятели, в цялото това нещо е отношението на държавата ни. Вчера слушах и пресконференцията на Бойко Борисов. Никой от тях, нито на Асен Василев и там останалата сбирщи на педали, нито на някой друг му пука за това нещо. Не го отрази. Медиите едвам плющаво нещо само споменаха. Вие осъзнавате ли в какво ни превръщат? Това са уж цивилизовани хора и със сигурност са по-цивилизовани от част от емигрантите, които връщат в България. А те ще върнат самолети. Ще върнат всичките, цялата измет от тях, която не става за нищо. Представете си какво ще се случи в тази държава. И знаете ли какво? Хората, които бяха отвънка, от другата страна, бяха много по-малко, отколкото украинците. Те са добре организирани, те знаят точно какво трябва да правят. Те рано или късно ще считат тази държава за тяхна. Тяхният президент дойде тук и си позволи да държи сметка на Румен Радев. Кресливата общност, понеже Румен Радев го постави на място, кресливата общност застана и плю българския президент, а не ниския педал, стриптизьор, станал президент. Това чучело. Нагъл, безочлив, груб. Ние стоиме. Аз правя видеа, друг прави видеа, някой коментира. Нищо. Възраждане с някакви хилави протести. Едно време, преди за първи път да влезат в парламента, ви казах, че бях член на Възраждане, още тогава смятах, че ние трябва да направим протест, който трябва да има начален час и ден, а края му е, когато правителството си тръгне. Когато цялата тая измет се разкара. Когато всички тия хора, които са отвратени, защото всички ми убеждават, че не ходили да гласуват, защото нямало за кой, когато всеки един от тези хора заслужи държавата си, излезна отвънка и протестира. И отстоява правата си.
И не мислете, че като излезнем и почнем да ставаме все повече и повече, няма да има провокации, няма да има идиоти, които да провокират сблъсъци, няма да пуснат полицията срещу вас, няма да изкарат контрапротести от другата страна с такива украинци и разни други изроди, които да дойдат и да правят сблъсъци. Напротив, ще има. То това е ясно. Те няма да я дадат без бой. Разбирате ли, власт не става да се вземе по мирен път. За жалост власт, уважаеми приятели, се взима с кръв. Не се взима по мирен път. Айде, тук не говориме за някакви ужаси по улиците, но говориме да излезеш и да имаш дупа и да отстояваш, докато това не се случи. Наистина. А вие стоите и нищо. Не знам какво трябва да се направи, честно да ви кажа. Не знам наистина. Половината от тези хора, на които им се кефите, които им пишете коментари тук, че не съм прав, Цанов не съм го виждал никога на протест. Никога не съм го виждал. Оня великотърновския обавец никога не съм го виждал. Даже напротив, бях потресен, правих видео, дето обяснява, че бил като сираче полковник Марков. Но то не става, си стоиш в апартамента и вечер да пиеш по дискотеките и да буташ акъл на хората и да ми говориш колко било хубаво тогава, колко било хубаво не знам кога. Ми излез, бе. И двамата имат много последователи. Много хора, които ги гледат. Това ли ви е вашия патриотизъм, бе? Абонирайте се веднага за Patreon да гледате и другите ми видеа. Само в Patreon нещата се оправят. Костя, ето, нали си вътре? Нали имаш последователи на тази партия? Нали имаш твърди ядра? Толкова ли нямаш дупе да кажеш, ние няма да влезнем вътре, няма да сме част от това нещо, въобще не ме интересува. Спирайте ми заплата, каквото искате, аз съм избран тук с хората, за да мога да свърша нещо. Вие сте една крадлива общност, всичките вътре. Затова аз няма да работя повече. Излизам навънка и ще сме на протест всяка сутрин. Идвам в 8 часа на работа в парламента и стоим отвънка и протестираме. Това ще е всяка сутрин. Всяка сутрин ще бъдат протести. Докато не се разглобите от сглобката. Какви са исканията на протеста? Ами много прости са исканията на протеста. Всеки, който участвал пряко във властта, по някакъв повод, всеки един от тези хора, плюс партиите, няма право да участва за бъдеще в каквато и да е власт. Всеки, който е бил партиен функционер на дадените партии, издигнат и участва в някаква власт, да бъде заменен. Всеки, Десислава Атанасова, Безенков, Мезенков и всякакви такива, ауто там. Стига толкова, вие професия, депутат, така се пенсионирате. И ще ми оговорите, как ще ли сега да направите нещо по-хубаво и кога сте били вие било по-добре, кога е било това нещо в последните 32 години, бе, не ви ли е срам, бе? Докарахте България да идват украинци да ни казват какво да правим и да ни обиждат в собствената ни държава. Къде беше полицията тогава? В момента, в който започнат да крещи фашисти. За ваша информация, уважаеми украинци, България е единствената държава, която е направила нещо срещу фашизма и се опълчила. Ако не знаете за евреите. Не, че съм им фен. Напротив, смятам, че тази нация, еврейската, няма повече право да говори за геноцид по никакъв повод. По никакъв повод нямат право да говорят за геноцид, защото избиват палестинците като кучета. Както и американците нямат право да говорят за свобода на словото и за демокрация, защото отнеха правото на изказ на техния президент. С какво право ще ми говорят те за демокрация, а пълния за геноцид? Време да се упомните, хора. Няма да стане по този начин. Аз лично наистина бих се присъединил. Не просто бих се присъединил. Окей, всеки има задачи, всеки има неща, които трябва да гони. Когато има ядро, без да си тръгва на протест, докато не се разбере, че тези хора трябва да се изметат оттам. Те и без това имат чуждестранни паспорти. Там е ясна работата. Казаха ви го и на клиповете. Взимаме парите и бягаме. По острови. Упомнете се, и хора. Благодаря ви.